Църквата се сблъсква с грехът. А ние имаме само две средства, които Бог ни оставил, с които да се борим в този свят. С грехът. Знаете ли кое? Молитвата и песента. Ние обаче малко се занимаваме с песента. А Бог иска да го хвалим, да му правим. Има една легенда, която представя срещата между Архангел Гавриил и Деница, след като Бог го изгонва. И Архангел Гавриил го пита: за какво най-много съжаляваш, изгоним? А Деница казва: за музиката. За музиката. За песните, които са Божия. Когато хвалим Бога, ние му даваме хвала, ние го възвисяваме. Но Той иска нашия дух да бъде възвисен към Неговите благословения и към онова, което Той ни дава. Той използва песента като оръжие да побеждава в този свят. Знаете как падна Берлинската стена? Нито един куршум. Нищо. Вярващите се събират в Лайпциг в двора на църквата Свети Николай. Да пее песни. Първата вечер са 50 хиляди души. Втората вечер стават вече 100 хиляди. И стигат до половин милион християни, които тръгват вече към стената. Пеят песен. Нищо друго. Нищо друго. Войска, милиция, фото. Хората си пеят песни и си вървят. Няма никакви калашници, няма БТР, няма абсолютно. Само си вървят и пеят. Какво да правят? Ми те не знаят какво да правят. Още там трябва да правят. Ме какво да правиш? Човеците вървят и си пеят. Не се бият, не правят нищо. Вървят и хвалят Бога. И така стигат до стената. И започват да я развалят. Ма няма кой да се съпротив. Няма гера, гърмежи, няма ковши, няма нищо. Само пеят песни. И на следващия ден един огромен трансперант. Жителите на Лайпциг отправят: благодарим ти, църква! Църквата разрушава онова, което грехът е направил чрез песен. И точно това, което Бог иска да го хвалим, да му пеем хваление, всемогъщият Бог, който създал всичко, създал е нас, да го хвалим. Има един много хубав случай и описан в Стария Завет. И отива един и възвестява на Йосафа. Вика: мисли, има голямо множество войска, които идват против тебе. Събрали се околните народи и идват против тебе, вика. И той, Йосафат, събира народа и слага случай. Казва: Господи, ние не можем да направим нищо, но ти можеш всичко. И това Бог говори, че си един от левите и казва: утре тръгвате и пеете песни, хвалите Бога. Вървят свещениците отпред и народ и почват да пеят и се насочат към множеството войска. Бог казва: боят е мой, не е твой. Върви и хвали Бога. И целият народ тръгва към Божеството и хвали Бога, нищо друго. И когато стигнат до множеството, се самите се избили. Няма го множество. Бог иска да го хвалим, да му отдаваме хвала, всемогъщият Бог. Това е едно от средствата, което Бог ни дава. Затова, като се събуди сутринта, каже: да се
радва небето, да се весели земята. Господ царува. И почни да пееш. Какво си наслушал? Еле, какво ще правя днес? Па там па, тока се увеличи, па парното ще се увеличи. Какво ще стане днес? Еми, каквото ще да стане? Какво ще стане? Какво ще да повредите? Ме нищо. И ти отдаваш хвала на Бога. Центърът, който Бог иска ни да отдадем хвала на Него. И другото средство, което Той ни е дал, молитва, да общуваме с Него. Всяка ваша нужда казва какво Господ. Представете пред Бога. А ние искаме да си разрешаваме нуждите. Но Господ ще да ги поставим, то да ги решава. А ние искаме да заместим Бога, ще се оправя. И няма да се оправим. Не става. Грехът се вплъкал, вмъкнал в сърцата на грешка. И той го държи връзан. И не го освобождава. Но Христос е дошъл да ни освободи от тази грех. Да ни освободи тези връзки в този свят. Да отправим поглед към това, което Бог върши. Какво Бог върши? Молите ли сте с молитвата Отче наш? Какво казвате? Ми го говорим, ама не го вярваме. Да се свети Твоето име, да дойде Твоето царство, да бъде Твоята воля, ама не искаме да бъде нашата воля, да се светим ние в този свят, да видим какво сме ние. Но Той стори Своето царство. Той го стори и ние привел при себе си да участваме в това царство. Участваш ли се като участник в Божието царство? То е това, което Бог иска. Да гледаме Него. Не какво сме ние, а какво е Той. Какво е Той? Всемогъщи Бог. Какво си представяте, че Бог е всемогъщ? Какво си мислите за това? Бог е всемогъщ. Какво мислите? Какво значи да е всемогъщ? Какво съдържание влагате в това понятие? Бог е всемогъщ. Вярвате ли, че е всемогъщ? Ами какво смитате, като е всемогъщ? Това не е да мислим, че това е някакъв супермен тук. Или спайдермен, каквото се пръста. Няма да го ли. Този свят е създаден само с една дума. Бог каза и стана. Бог каза и стана. И затова прочитате си у дома 33-ти псалом. Със Словото на Бога станаха небесата. Той каза и стана. С това Слово Той може да унищожи целия свят сега. Това е всемогъщият Бог. И някой път си спирам погледа на тези думи, които Христос казва на Своите ученици. Мислите ли, че не мога да искам от Отца да изпрати 12 лиона на ангели? Тъй смятате, с някоя нощ, с някоя меч ще ме защитават. И аз имам на разположение милиони ангели. И аз си представям този момент, когато предизвикат Исус, слез от кръста. Можеш ли да слезе? Можеш. Но той не слезе. Защо? Защото ме обича. И това не мога да го разбера. Ако го разберете ли, кажете ми, защо те обича Бог? Защото не може да не те обича. Той е любов. И там е сигурно бил архангел Михаил и другите с меч в ръката и са чакали само един знак от всемогъщият. И всичко щало да бъде унищожено. Няма да има нито свят, няма да има никакъв човек, няма да има нищо. А той не слезе, защото му обича. И той е Бог, е нашият Господ Исус Христос. Бог. Нашият Бог, Отец на Господ Исус Христос, всемогъщият, който създал световете, който владее вековете
и ти, и ние общуваме с този Бог. Какво си мислите за това нещо? Защо Бог е допуснал да общува с нас? Ама защото ни обича. Е, това е проблемът. Защото ме обича, защото те обича, защото се е създал за себе си. Той иска да общува с теб, а ти постоянно бягаш от него и постоянно се опакваш от него. А той иска така да седнете там, така и да се разговаряте. Да се разговаряте помежду си. Затова говорите му на вас. Молите се за него. Но питайте го за много неща. Защо правиш така? Защо върши? Защо става това нещо там? И това почне ли да наклува в твоя дом мисли от неговото слово и почнеш да разбираш, че той върши неща, които ти още не можеш да ги разбереш. А защо прави? Защо се случва това нещо с този сад? Каква е причината? Ми питай Бога. Защо се страхуваш от него? Той иска да общуваш с него. Той иска да види какво те тормози тебе. И му кажи това, което те тормози. И му се оплачи. И му се помоли да разреши проблемите. И той ще го направи. И така. Бог ни създава за себе си. Защото той няма абсолютно никаква нужда от това. Абсолютно нищо. Той е съвършено общуване. Тесата Тройца е вътре. Свързана с съвършена любов. И няма нужда абсолютно. Той ни създава за себе си, да общува с нас, да ни говори и ние да му говорим. И той ни говори чрез Словото, чрез Библията. Ама всеки ден. Що той иска да ни говори. Тридесет и седми псалом е на разговор. Човекът води и там се съпоставя праведният с неправедният и какво е резултатът от това общуване, което Бог върши чрез праведни и как ще процитира в неговия живот и как ще бъде неговата светлина в този живот. И така Бог иска да ни говори. Той ни говори чрез своето слово. И ако ни обичаме Бога, си четем Словото. Що? Това е неговото писмо до мен. Той ми изпратил едно писмо и аз го обичам. И си го препрочитам все повече. Да видим какво иска той от мен. И дали иска нещо аз да върши. Това е неговото слово. Затова четете Словото и размишлявайте върху Него. Защото когато размишляваме върху Словото, Бог почва да действа в уботни. Почваме да разбираме неща, които до тогава не сме ги разбирали. Но трябва да четем Словото, да видим какво Той Бог иска от нас. И сега ще продължим нашите размишления върху Неговото Слово. Искам да разбира, ние се събираме тук. За какво? Да общуваме с Бога. Да го хвалим и да си представим нашите нужди. Затова не очаквайте какво ще, кой ще говори на амвона. Бог говори чрез своите свети. Чрез един, чрез друг. Това няма значение кой е на амвона. Какво е моето сърце и защо съм дошъл тук? Защо? Аз обичам да общувам с хората. И искам, като не дойда, нещо ми липсва. Аз съм израстал в църквата. И ако не усъвам се в църквата, нещо не е във ред в живота. Нещо ми липсва. Що? Това общуване на светиите е от значението за Бога. Общуване с светиите. Четах един случай много интересен. Една възрастна жена, която била глуха, не можел да чува. Аз съм малко глух, но те била повече. Моето лявото око е 95% увредено, дясното е 65%. И един ден
мой племенник, сина на малкия брат Христ, вика, аз минавах покрай тебе, вика, виках Чичо, Чичо, ама ти не се обаждаш. Аз му казах, ама аз не дочувам, абе ти си глух. Те децата говорят малко по-направо, ти си вика глух. И тя била така като. Дойдала на църква, всяка неделя, тя е на богослужение там. Ама другите се заинтересували, защо е тупа на църква. Ама как да говорят, като тя не чува нищо. И тези ли са написали на лист, защо идваш на църква, като не чуваш нищо? Какво ще отговорите ви? А отговори заради общението с свети. Нищо. Тя не може да чуваш, но за общението с свети. Защо? Ами те се радва, че вижда хората и вижда, че пеят и се радва заедно с тях. А те се насърчавали, като знаят, че нищо не може да... А постоянно е на богослужение. Заради общението с светиите. Това е което Бог иска. Да общуваме най-напред с Него. Да се разговаряме. Да представим нашите нужди. Да представим нашите нужди. Но да представим и нашите желания, какво Той да направи. И да се счуем в Неговия глас, какво иска от мен, какво иска от... Какво иска от... Бог иска да сме святи. Защо питате каква е Божията воля? Той иска да сме святи, нищо друго. Бъдете святи и каза, както аз съм свят. Защо питаш каква е Божията воля? Всичко това, което те води към светлостта, това е което Бог иска. Но всичко това, което отдалечава от светлостта, значи Бог не иска това. Това е Божията воля. Да бъдем святи, да ни освещава. И освещаването става чрез Неговото Слово и молитвата. Това е средството, което Бог е Слово да ни освещава. И ми като знаем това, трябва да го практикуваме. Нищо друго искам. Да се освещаваме. Като се освещаваме, Бог почва да ни използва. Защо? Защото Той иска да общува с нас. Ама Той е свят. Това ние сме грешници. Как ще стане? Ето проблемът. И сме грешници. А Той иска да общува с нас. И е промислен за средството, с което да ни очисти от всяка нечистота и от грех, за да общува с нас. И средството е кръвта на Господ Исус Христос. Кръвта на Сина Му Исус Христос ни очиства от всеки грех. И като ни очисти от грехът, почва да ни използва. И тогава ние съзнаваме много неща, които до този момент не се съзнавали. Бог вече започва да ни използва за своята цел. Какво? Да градим царството. Това е неговата цел. Да изгради царството. Тоест, да възстанови онова, което унищожило грехът, да възстанови онова, което ние като грешници сме извършили в този свят, да възстанови своята земя, която ни е поверила. Защото тук в Откровение ще видим по-нататък. Следващата глава мисля, че беше, че всеки ще отговарят за онова, което, че сме развалили земята, че сме погубили тази земя, която Той не поверял и каза да я пазите, да обработвате, а ние сме я унищожили. Ще отговарям и за това. Така пише тук в Словото. Така че онова, което е раздушил грехът, Христос е дошъл да го възстанови, да премахне греха, да премахне всичко, но, което е следствие на този грех. И нас не е призовал да ни използва, за да можем да помогнем на другите да се включат в това възстановяване. И какво е това? Неговото царство. Неговото царство. Да дойде Твоето царство.
Целта на благовестието, кое е? Царството. Не е нищо. Царството. Благовестиш им за царството, казва така, че те на много места в Божието слово. Евангелие. Благовестиш им за царството. Не за нещо друго. Онова, което грешникът предаде на дявола, Бог си го връща обратно. Чрез Исус Христос. И краят, казва, всички земни царства станаха царство на Христос. Това е битката, която се води в този свят. Всичко, което е подвластно на грехът, да бъде освободено и да се възстанови царството на Господ Исус Христос. И сега ще продължим нашите размишления. Откровение. Глава. Девето. От десетия дух. От петнадесетия глас. 15-19 стих. И като затръби седмият ангел, стана силен, силни гласове на небето, което казаха, световните царства станаха царството на нашия Господ и на Неговия помазаник. И то ще царува до вечни векове. И 24 старци, седещи пред Бога на престолите си, паднаха на земята и се поклониха Богу, казвайки, благодарим Ти, Господи Боже Всемогъщи, който си и който си бил, задето си взял голямата си сила и царуваш. Народите се разгневиха, но дойде Твоят гняв и времето, за да се съдят мъртвите и да дадеш награда на слугите си, пророците и на светиите, и на уния, които се боят от Твоето име, малки и големи, и да погубиш губителите на земята. И отвори се Божият храм, който е на небето, и видях се в храма като ковчегът на Божия завет, и настана светкавици и гласове, гръмове и трус и силен град. Амин. Баща небесен, сърдечно сме Ти благодарни за днешния ден, който преминава, Отче благи. Благодарим Ти, че имаме възможност да се съберем, да се получаваме от Твоето Слово, да размишляваме върху Твоите велики дела. И Ти се молим, Отче благи, да ръководиш нашите размишления чрез Святия Дух и онова, което научим от Твоето Слово, да го предлагаме в нашия живот, за да бъдем изпълнители на Твоята воля. Най-сърдечно сме Ти благодарни за Господ Исус Христос, Твой възлюбен Син, който Ти изпрати да страда и умре за греховете и престъпленията. Той умре заради нас на Голгофския кръст. Проля кръвта си за нашите грехове и престъпления, а възкръсна за нашето оправдание. Възнесе в слава и царува до вечни векове. Ни Ти благодарим за всичката Твоя благост, милост, за Твоята непрестанна грижа. Благодарим Ти за всичко и Ти се молим, Отче благи, да благословиш всеки един от нас според Твоята благост, според Твоята милост, според Твоята благодат. Ние сме дошли със своите нужди, със своите проблеми и Ти се молим чрез Твоята благодат
да действаш върху всеки един от нас, да благословиш нуждите на светите си, да дадеш сила на немощите, да дадеш здраве на болните и да разрешиш проблемите си на людите, за да се прослави Господ Исус Христос между нас, между нашия народ, между нашия живот, между нашите близки и да бъдем видлина, да бъдем сол, да бъдем люди, които ти използваш, за да се прослави Господ Исус Христос в нашия живот, да бъде едно наистина свидетелство за това, че ти си ни излял от името на греха, че ни си въвел в Твоето царство на светлина, на радост, на мир. И ти се молим чрез Твоята благодат да действаш в нашите семейства и желаем спасението на всеки един дом, че влаги, всеки един дом да бъде Твоя църква. Амин. И да се прослави името на Господ Исус Христос. Но имаме близки на сърцата си, които са далеч от Теб. Наши синове и дъщери, наши брати и сестри, наши майки и бащи, наши съпрузи и съпруги, наши роднини, близки и далеч. А ние желам да бъда в Твоя дом, защото това е Твоята воля. Ти не ще е смъртта на нито един грешник, но да бъде жив. И затова ни ти се молим да действа с Духа си между нашите домове, нашите родове и да му откриеш истината, че пътят на вяра в Исус Христос в този свят води във вечен живот, че пътят на греха обаче води в погибел. И ти благодарим, че действаш в домовете ни, явяваш Твоята мъдрост, Твоята любов и ги водиш при себе си, защото това е Твоята воля. Повярвай, ще се спасиш ти и дома ти. И ни желаем това Твое слово да стане истина за всеки един от дом, за всеки един едно семейство, за цялата Твоя църква. Но ни желаем също и спасението на нашия народ. Отче благи, ние сме част от този народ, но ние сме част и от Твоята църква, която си ни оставил да живеем за този народ. И ние се застъпваме за него. Ние искаме неговото спасение. Затова ти се молим, чрез Духа да действаш, да откриеш сърцата ми истината за грехът и последствията от този грех. И тази истина, че ти не ще е смъртта на нито един, че ти си пожертвал своя възлюбен син, за да не погине нито един, който вярва. Но тази вяра идва от действието на Твоя свят дух. И затова ни ти се молим да действаш с Духа си между нашия народ, да отвориш сърцата им за Твоята благост, за Твоята милост и да действаш за прослава на Господ Исус. Молим ти се да покриеш грехът, да унитожи последствията на този грех. И знаем, че кръвта на своя син, твоя син Исус Христос, е пролята, за да покрие грехът на целият този свят. И затова ни ти се молим да излезеш твоето благословение, да простиш грехът на народа. Защото ние се застъпваме за Него, ние желаем Неговото спасение. Съжаляваме за всичко, което сме вършили, а Ти не одобряваш, защото ние сме люди, които са противници на Твоята воля. Люди, които не вярват в Тебе. Люди, които се съпротивляват на Твоята истина. Люди, които сме преследвали Твоите свети. Люди, които сме разрушавали Твоите доми. Люди, които сме злословили и продължаваме да злословим Твоето име. Люди, които сме произвеждали оръжие, с което са убивали люди. Люди, които са проливали скъпоценната кръв на Твоите свети. Това е грехът на народа. Отче Боже, ние Ти се молим, че Святи си Дух и силата на Господ Исус Христос да покриеш грехът чрез кръвта на Твоят възлюбен Син. Амин. За да настъпват освежителни времена,
Господи. От Господнето Слово за нашия народ. И затова ние оставяме себе си, домовите си, църквата си, народа си, Твоята мощна десница. И ти се молим, действай с Твоята благост за прослава на Твоето име. Благослови ни според Твоята благодат. Благослови людите си и действащите Своята църква, за да се прослави Господ Исус Христос, като велик Бог, спасител на човешка душа, изцелител на Негото тяло. Благодарим Те за всичко. Слава на името. Амин. Като свършват нещата, които са резултат от действието на шестата трева, евангелистът пише: второто горко мина, ето настава третото горко. Тоест, при тревата на седмият ангел, седмата трева. Като обаче става на небето. Апостол каза, видях какво небето отворено, но той вижда храмът. Храмът се отвори. До сега храмът беше затворен. Сега вече храмът се отваря. Но при това отваряне на храма, какво имаше във двора на храма? Замислили сте. Там беше олтар. Дворът е храм. Олтар. Ето се принасят жертвите за греховете на народа. Там апостолът вижда жертвата Христос като агне заклано на олтара. И затова ние казваме съгласно Божието Слово, кръвта на Исус Христос ни очиства от всеки грех. Ама тази гръв сега я вижда Бог Отец, защото агнето е като заклан на алтара. Братът, алтар, храмът е отворен, но след нещо друго вижда апостолът. Ковчегът на завета. Какво беше в ковчега? Законът, десетте заповеди, бяха там. Те са в храмът, те са в Светая Светия. Те са там. А ви казвате, че сте свободни от закона. Няма такова нещо. Законът е там. Стои си те да са на завета, който е Бог слушал с човекът. Знаеш ли кой е заветът? Семето на жената ще смаже главата. Това е Божието обещание. Заветът. И ако искате да разберете същността на Библията, това е първите 12 глави от Битие. Ако ги приемате, че е Божие Слово, останалото всичко обяснява. Какво? Битие 3 глава 15 стих. Семето на жената ще смаже главата на змията. Цялата Библия е съвършена. Как Бог подготвя да изпълни това Своя обещание? Това е цялата Библия. Как Бог подготвя светът, за да дойде Божият Син, семето на жената, за да смаже главата на змията. Това е Библията. И ние го виждам какво. Храмът отворен и там е ковчегът на завета. Божието обещание. Божие завет. Там е. Ковчегът на завета. Същност е какво Бог иска от мен и какво иска от теб.
Той ни е създал да живее в този свят. И каза, е, по този начин ще живее. Вие не знаете какво сте, но аз знам какво. Вие сте въобраз и подобие мое. И понеже общувате, по този начин ще се общувате. Това е законът. При последния урок на групите, като им дадох задача през ваканцията, летната, като четете Библията, да и се стиваш в някои стихове, какво е Божия закон? Какъв е Божия закон и какъв е Бог? Какво той казва в своето слово? Законът какво е? Свят, праведен. Законът е свят, праведен, добър, съвършен и духовен. Това е Божия закон. И той каза, е, вие трябва да сте такива. Това е законът, който трябва да изпълнявате в своя живот, да се съобразявате с него. И кой е Бог? Верен, истинен Бог. Верен, истинен. Свят, добър, благочестив, милосерден. Свят, праведен, добър, милостив. Това е вашия Бог. Това нещо беше в ковчега на завета, този закон. И тук не се открива, че там, на небесата, е този храм, в който Бог извършва нашето изкупление чрез кръвта на Господ Исус Христос. И ни каза, вие сте мое създание, аз съм ви създал и този живот аз го регулирам, по този начин трябва да го живеете. Аз съм такъв Бог, а вие сте мои синове и дъщери. Това е вътре в завета. Това е в ковчега. Това е в Божият храм. И то се открива. И ние виждаме това, което Бог върши в този храм. Всичко е съсредоточено да ни освободи от грехът, да ни освободи от следствията на грехът и да може чрез нашия живот да го прославим. И човеците си отговарят според делата, които са извършили в този съд. Ще застанем пред Божия съд. Може да не искате, ама как казва Словото, всяко колено ще се яви на свет. През ще се 95-та година бях в едно село Гарваново на 15 км юго-западно от Хасково. Там ми разправяха с един дядо Стоян, възрастен евангелист, който отива сутринта да си пасе кравите. Ама да си има от Библията и с нея да си чете по свободното време. И го среща един младеж, който е малко буен, така е Иван. И той ми, дядо Стоян, какво носиш? Той дал, че носи Библията. И той казва, Библията, е, какво пише в нея? И дядо се, тук пише, вика, че ще има съд. А Иван му казва, аби дядо се, не, ти се заблуждаваш. Няма такова нещо да има. Ти са те заблудили и ти се заблуждаваш. Няма такова нещо. А дядо се му казва, абе и аз искам да нямам.
Ама тука пише, че си има. Тука пише, че си има. Може да искаш, ама тука пише, че си има. И така. Людите ще отговарят за всичко, което са вършили. И знаете каква е разликата между вярващите и невярващите? Ние си имаме адвокат, а те си нямат. Това е Христос е ходата, това е хода, това е адвокатът. Христос е мой адвокат, Христос е твой адвокат. Той ни защитава. Той ни защитава. Защо? Защото е умрял за нас. И ни защитава. Той ни е придобил за себе си. Ти си негова ценност. И той се грижи за теб. Защо? Защото те изкупил от грехът. Изкупил те от смъртта. Изкупил те от наказание. И няма да отговаряш за нищо. Защото е понесъл наказанието. Какво иска от нас? Ами да му вярваме. Нищо друго. Иска да му вярваме, че това, което е направил, е за мен и е и за теб. Нищо друго не иска. Друго. Защо? Ами той ни обича. И това е, което апостол Йоан казва. Ние го обичаме, защо? Защото първо нас той обича. И като ни обича, той ни учи се духът. И изпълва сърцето ни със своята благодат. Изпълва сърцето със своята любов. И тая любов обича всичко. Що? Защото не е моя, тя е негова. И той ми е да подарил. Защото съм повярвал, че е умрал за мен. И тогава ами какво мисли за друго? Ами ти си в Христос. И Христос е в теб. Това си ти. Това е, което Бог е извършил чрез Господ Исус Христос. Христос в нас и ние в Него. Христос в нас. Ние сме осветени. Ние в Христос. Ние сме спасени. Христос в нас. Земята става Негово работно място, защото ни сме тук. Христос в нас. Небето е нашето съвършено обиталище. Това, което сме чрез Христос. Затова погледът ни към Христос. Какво е Той и какво е направил за теб? Това е Христос. И какво е Исус? Ми да му вярваме. Вярваме. Защо? Защото е между нас. Той е Святух. Той ни слуша. Той ни гледа. Той ни се радва. И затова, ами радвайте си ви. Има една чудна мисъл, която е основна. Посланията на апостол Павел. Радвайте се в Господ. Пак ще кажа, радвайте се. Защо? Ами ние сме излечени от тината на греха. Ние сме свободни от всичките тези последствия на греха. Той ни освободил от всичко. Той ни извлекал. Той ни поставил своето царство. И ние седим в това. Седите ли в царството? Това е проблема. Много хора чакат, като умреме ще видим. Ами ние сега седим в царството, но ние сме сега търрети. А ние се носим като дрипови гари. И постоянно оплакваш се, че това стана, че това стана. Ей, че всичко ще стане. Ми ти си царски син. Какво? Но той раздава. Той не е просто. Той, който дава. Христос е дължал на това място. Ти си царският син, чрез неговата кръв. Ти си негов син. Ти си негова дъщеря. И той иска да изявяваш, да даваш това, което ти ни дал. Ти си този, който имаш тези благословения и ги споделяш с другите. Това е, което Христос ни открива чрез своето слово. И каза, храмът се отвори достъп до вечността чрез Христос. Той е отворен. И понеже се отваря храма, какво става? Храми, гръмове, светкавици, трус, всичко това, което се клати, изчезва. И
Така. От така започва от седмата тръба. Началото на края. Но сега всичко е подготвено. От сега вече започва краят. Краят обаче е много труден. Трябва да се очисти всичко. И най-напред, знаете ли откъде започва? От църквата. Така казва слово. От църквата. И затова от там, от 13-та, 14-та, 15-та глава, как Бог изчиства църквата си, за да може да си изсили неговата слава. И така, Бог да ни благослови. Нужди? Има само две бележки. Тук. Молим. Помолете се на Бога. За мен имам проблеми с врата. Така ми е Бог да промени. Да се промени всичко. Врата да бъде освободен и възстановена в своята благост. Подкрепете ме в молитва. Имам силно главоболие, висококръвно, проблеми с сърцето, стомаха, кръста. Да бъде Бог, да бъде помазан брат Георги Герин. Бог да благослови тези някои други нужди. Татко Боже, молите Божествената ти ръка да бъде днес над внучката му Мария, която отива на лагер и ще пътува 12 часа с влак. Пази и семейството на сина ми, който дълго ще пътуват, прибивайки. Прибирайки се от почивка. Твоя дъщеря е здрав. Бог да благослови домът на сестрата. Моля ви да се помолите за синовете ми, внуците ми, снахите ми, за силна вяра в Бога. Спасително покаяние, за мир и любов помежду ми и семейството ми. Амин. Благодаря, сестра в Господа. Брати и сестри, да се помолим за внучката ми Веселина, да се върне вкъщи. Амин, сестра Кина. Отпуснала е домът. Бог да говори на сърцето ѝ и да се върне в дома си. Моля ви, църквата да се помоли за физическо и душевно изцеление. Стоянка, Бог да е благослови. Брати и сестри, моля ви да се помолиме на Господ за Николай. Направиха му снимка и излезе синусит и казват, че трябва пункция. Аз искам Господ да каже какво трябва и за подходяща съпруга. Амин. Това са нужди. Сестра Станка със съпва. За свой. Някои други? Очи святи и праведно. Застанали сме пред Твоя благодатен престол. В името на Твоя възлюбен син. Се молим, Отче благи, да здравиш греховете и престъпленията. Ни съжаляваме за всичко, което сме вършили
нашия живот. И било противно на Твоята воля. Отричай себе от мислите си, от думите си, от делата си. Отричай себе от своите грехове и престъпления. Отричай себе от греховете на нашите родители и на техните родители до четвърто поколение. Отричаме се от Сатана, от неговите практики и дела. Отричаме се от Антихриста. Отричаме се от лъжепророка. Молим да ни простиш греховете и престъпленията. Ние прощаваме на всички, които са ни ощетили, които са говорили против нас, които не са ни съгрешили, които са ни ощетили. И ти се молим и ти да им простиш. Молим, Отче Боже, да очисти сърцата ни чрез пролятата кръв на Твоят възлюбен Син и да ни изпълни с Духа Ти. Молим ти се да благословиш нуждите на Твоите свети и ги прочетем, Отче Боже, но преди да ги прочетем, ти ги знаеш. Молим ти се за нашите домове, тук имаш много нужди на домове и ние се застъпваме за тези домове, Отче Боже. Но и само и за нашите домове ни желаем целите домове да бъдат от Твоята благодат. И затова да се молим всичко това, което пречи, да се изяви Твоята благодат във всеки един от нас дом, да бъде очистено, да бъде простено, да бъде залечено и чрез Твоята благодат да бъде възстановена Твоята благост и Твоята милост. Благослови нуждите на Твоите люди, Отче Боже. Молим ти се за всеки един дом, който е представен, било чрез син, било чрез мъж, било чрез съпругата, било чрез децата на Твоите деца, Отче Боже. Ние се застъпваме за тях и ти се молим чрез Твоята благодат да въздействаш. Молим ти се за този дом, за този брат, който има синовет. Ти го знаеш, Николай, и се застъпваме за него, Отче Боже. Ти може да възстанови всичко, да премахне всичко. И ние го поставяме всички тези болни пред Твоя благодатен престол. И ти се молим чрез силата на Святия Дух да действаш върху всеки един от нас. Да очищиш душите, сърцата на людите, да залечиш греховете и престъпления и да изпълним всичко това, което е необходимо, за да бъде възстановено всяко едно тяло. Отче Боже, не знаем, че ти имаш резервни части за всяка една част. Ти си всемогъщият Бог, в който си създал това тяло. А ти си го създал да бъде храм на Святия Дух. Не живеем в тази долина на смъртната сянка. И се да натърси по всякакъв начин да увреди нашите тела. Защото си ги призначила да бъдат храм на Святия Дух и чрез да ги използваш за прослава на Твоята. И затова ние сме подвластни на тези действия на Сатана, чрез нашите непослушание. А често пъти ти ни използваш, за да можеш чрез нас да въздействаш и да откриеш нуждите на Твоите свети и да дадеш пример как да се постъпва в този свят, за да се изявява Господ Исус Христос. И затова си молим, Отче Боже, да докосне всеки един от нас, да минеш от сърце на сърце, от глава на глава, да усетим в себе си нежния полах на Твоята набащина любов, на Твоята благост, на Твоята милост и всичко това, което е увредено в нашите сърца, от главата до петите, да бъде очистено, възстановено и да бъде осветено, за да бъде използвано за прослава на Твоята ми. Благослови ни според Твоята благост. Ние не заслужаваме нищо, но ни разчитаме на Твоята милост, на Твоята благост, на Твоята любов. Знаем, Отче Боже, че ти си съвършеният Бог, че ти си суверенен Бог, че даваш всичко това, което е най-доброто за всеки един от нас. Промощаваш не само за нашите материални, но и за духовните нужди, и за нашите дела, и за всичко това, което е необходимо, за да бъдат Твоите свети на разположение за делото на Твоето царство. И затова ни се молим сега, че силата на Светия
да преминеш при всеки един от нас, да очистиш, да възстановиш очите ни, да действаш в нашите гърла, да благословиш людите, които имат проблеми с своите стави, да им благословиш людите, които имат проблеми в своите хранопроводи, да благословиш людите, които са увредени в своите дробове, да благословиш от главата до пътите всичко това, което е увредено, да бъде очистено, възстановено и така, че да бъде за прослава на Твоето. Отче благи, да оставяме себе си, телата си, душите си, духовете си в Твоята мощна десница и Ти се молим. Ако има увредено нещо, ако има повредено люди, които са увредени духовно, люди, които Сатана иска по всякакъв начин да тормози, да бъдат освободени чрез Твоята благодат. Защото Твоето Слово казва, че Твоят възлюбен Син обикаляше селата и освобождаваше всички от насилването на дявола. Само Ти си този, който може да направи всичко. И защото Ти казваш, ако Синът Ви освободи, наистина свободни. Затова ти се молим да бъдем всички Твои люди, които сме застанали пред Твоя благодат, да бъдем освободени от Тебе, Господи, и всичко това, което е уведено, да бъде възстановено. И сега искаме всички заедно да Ти се помолим с молитвата, с която ни научи Твоят възлюбен Син, като сме събрани заедно да казвам, Отче наш, който си на небесата, да се светя Твое име Твое, да дойде царството Твое, да бъде волята Твоя, както на небето, така и на земята. Хлябът наш насъщни, дай го нам днес и прости ни дълговете наши, както и ние прощаваме на нашите длъжници. И не ги въведе в изкушение, но и отбави нас от лукавия, защото е Твое царството и силата и славата во веки веков. Амин. Вярвам в един Бог Отец, Съвършител, Творец на небето и земята, на всичко видимо и невидимо. И от един Бог от Иисус Христос, Сина Божий, единородния, който е роден от Отца, преди всички векове, светлина от светлина, Бог истинен от Бог истинен, роден, несътворен, единно същен с Отца, и чрез Словото всичко е станало, и който заради нас човек сте, и заради нашето спасение, слезе от небесата и се въплътил от Духа Святого и Дева Мария и стана човек и бе раснал до нас при Понтия Пилата и Севата и бе погребан и възкръсна в третия ден от Писанията и се възнесе на небесата и седи от тясно на Отца, и пак ще дойде за слава, да съди живи и мъртвени, и царството не ще има край. Великото е Свято, Господа, живото е вящия, който от Отца изхожда, и Ото се хванаме, и отхорваме на рамо с Отца и Сина, и който е говорил чрез пророците, една свята, селенска и апостолска църква, изповядвам едно кръщение за опрощаване на греховете, чакам възкресение на мъртвите и живота в бъдещия век. Амин. Амин. Нека се помолим за тази ден. Се молим за тази човек, това тяло е обредено, представено чрез тази тих и ни поставим пред Твоя благодатен престол. И Ти се молим, Отче благи,
да възбуждаш вяра в тази душа, че той е изцерен в храните на Господ Исус Христос. Затова души лукави болести, които причиняваш тези страдания, за победното в името на Господ Исус Христос. Напускай Неговото тяло, напускай Неговият ум, напускай Неговият дух, напускай Неговата душа, напускай Неговият дом. И го поставяме под кръвта на Господ Исус Христос. И ти нямаш нито дело за чест. Умра, отивай там пред Бога, при уместо за теб. Не се връщай никой, не увреждай никакво друг. В името на Отца и Сина и Святия, съвършено да застава на Господ. Амин. Имаше едно видение за бебето. Значи стара детска количка, едно време от началото на 20 век имала едни ниски колички за детски. Такава виждам, но е чисто бяла количката. Освен това виждам, една милосердна сестра да го води до ръка. Също го води до ръка. В тяло, да, в тяло, бяло облечено. И го води. Когато се моли за болестите, чувам, в каквото повярвате, това ще получите. И освен това, в подкрепа на тези думи, Псалом 22 и номер 1. Това е. Добре. Когато се молеше за народа, да се махат болести, немаше от нас. И аз си положих ръката тук на сърцето и тогава дойде благодат. Добре. Така, значи да съм болен. Следващата събота. Божия помощ, Господа трапеза. Да я подвадим.